думка ми и това сета. Дело вчера, днеска ме връзва. Не бе, никъде не връзва дело. Не. Намали, не. Никъде не връзва, брат. Днеска ното това те последния го купих, те пай ми връза. Супер бонуса, айде, но ми връзва тук па супер бонуса дева, майки му. Айде, сплит. Дай, ва. Неко път ги усеща я дело. Ама по-редко. Усетих ли го? И тъмън тия убавите, брат. Направо два май ще те елиминираме, нали? Да. Така, айде сега плати моите патънца. Дай тук един-два бона, аз цъкам спокойно деват твоята майка, да се не притесняваме. Джанго. Принтирай. И дай още един уейс отгоре, мали я продаде още един уейс отгоре, човек, майко, направо тупи ме зъбите. Мали, дай го това те, дай го това, моля те, дай го, мали, това ли ще го дадеш? Дай я там, айде. Айде, дай още един уейс отгоре, бе, дай, мали, дай това те джипсите. Дай, връни бонче 2. Това нема, това погрече, ма... Сайс doesn't matter, го напуска лева, ман. Накрая го пусна. И сега ще огръба, убеден съм. И затова е така те правиш. Те на тази теца, не? Но пък мали 38, колко добре. Те така те го купуваш 38 и после и го купуваш пак тази гадния. Де гадния? Ай, дай тук. Вече вие взема аз едно хилче дело и една биричка. Това бира, ще го тегля. Само 2 кинта така. Ай, сега го купуваме пак то. И сега пак го дава. Това е големия бонус. Айде сега дай сплит. Даде това най-малкия аура. В гърба. 30 кинта. Не си знае, че трябваше да дам смена. Айде, няма нищо. Мога да се прелъжа нещо.
хаос, бе. Няма дел. Не даря такова лео. Не иска да се прелъжи. Не иска да се прилизга. Ай, па върнам. Опа, тук дарам стейн лойс. Опа, не дара нищо, лео. Опа, дайте това те, лео. Така, браво. Поне да избиеш едно. Ай, поизби помощите малко. Ай, още един плома да е на та. Сега няма къ. Да, бе, има къ, но не вервам да го даде пак. Да е от това гадния. Бам, айде, дайте то те. Дан супер бонус. Дай супера. Ей, да тази такова. Колко ти плати? Я му взех един бонус да е, май ще бегам. Да, да, това. 300 нещо ми дава. Добре. Май ще избегам от тук къде е, нещо... Да, това слабия бонус, ама аз после пробвам. Купих това слабия бонус, после това другия. Аби има шанс да връжа да е. Няма. Сега трябва да такова да е. Да гръмна. Я думам поне вие половината пари да е ванелата моя. До 450 кинта бе ванелата. Оп, агаре, хубаво, добре. Айде, де още некола така ще добра. Поне имаме бонуса това. Още 7 кинта не е. Даже сме и горници. Добре, то дано сме горници. Да връжа. Че я така го джинксам всеки път, викам, избивам го на 1000%. Избивам. Имам после, как го казвам, това едно после спира да дава всичко. Умира да е ванилата майка. Добре. И горните сме вече. Да купа още един, а? Не. Добре. Къде да бъда?